безкрайна, равна като жалба на кавал. По-хубаво от теб те знае, Доброжо ти черна луга, камък бял. Себе равна и широка, прегласна пояс навред, за тебе моята сълза дълбока. Доброжо, поклон, привет. На отрета земята диша, със златното си жително сърце. Доброжо на хляб мирише, замесени от пламени ръце. Едно момче върви, не спира, и може би това съм аз. От душата ми любов извира, превеждам се като пшеница в пас. Жиците ти птици натежали, на тях дълбокият ти небослов. Чакат лястовица бяла, дето казват носа на живот. Ех ти лястовицо бяла, и аз те чакам всеки ден, като обид закъсняла да прелетиш над мен. Ех ти доброжанци, дето със сърква стават от паламарката, добри хора, работливи и гостоприемни. Тук най-витални и най-хубави са песните, песните за труда, за доброто, за любовта. Изпей една песен, тъжна песен, която да побере доброжанската земя и широката душа на доброжанци. Та човек да му се дощи да спре, да послуша, да погледа, дето всякакви цветя цъфнали и жетварки, сърчаки на ниви да идат, по първи петли станали, сладък сън прекъснали, бяло брашно замесили, дебела пита да сторят, в ранни зори тръгнали, през чешмян извор да минат, студена вода да налеят, че тежък ден ще е днешния ден, дето годината храни, а там може не иде в полето, към пладне жетварка песен да пее и Авлика и Славей да напее. Сега групата при нашето читалище ще представи възстановка на обичая жътва в Доброжа, с който 2 пъти печели медали в страната за сезона 2014 година. Дано да е спорна.
майчана. През 3 ниви ще я позная. Коя Чана, ма? Насковата. Не сега се джъпва, ще ли ходиш да правя? А като налеят цибилно, като прибри, ще ли да се взимат? Ще ли да сноски? Ще ли за сватбата? Ще видиш на сватбата, ще дропнеш на мора. Няма само да работи, не? Ти чула ли си, мама? Какво да чуя, но? Мама ми рече, че онзи ден на Мирдана свикървата рекла, хич не била кайона за тая сватба, ама не и се. Че какво има на Чана? Мама и той искала. Чана е добра, уредна, скопосна. Никой път няма да скърши да гърна свекър с лекарвата, е? Най-вие ви, от нашото сило. Нямаше да лопат, много гореше. Ясно, малко да се почили. Малко да се задържи. Абе, ти водата и да не причи, защото водата ме пресече, че е студена. Голяма жега. Айде сега тя да подавай детето, а да седни мъни. Малко да се отгънем, брат, малко. И да подвиди крачи, и да се спочини. О, нека да почини много горещо. Я дайте тук почивате да се на парламент и да видим на тях какъв зелен ще пати. Ама трябва да пиете малко. Ой, бело, бело. Трябва кърпа по него фарка, това зече да бъде летец. Женче няма шимане. От който остава Божиите уши. Ой, вело, вело, хубава вело, ой, вело, вело, хубава вело, ядай си вело, паламарката, вело, салта марката. Паламарката златна ябълка, твой зече да бъде агроном. Учил за Господ. Много не виж работа. Да събирам умия гели по полята, че злато и кръстийки да се правят. А пък айде сега здравайте вече, че слънцето захожда. В началото. Знаете, мамо, с това. Айде, още един чакъв остана. Ей, сега ще го свършим, че и шурбаджията може да води. Аз да взема да направя брадата, че картони чувствачията точно удари. И най-убаво да се свърши. О, дай ли Господ да свърши. Ой, си таман на време, чува се чурбачията идва. Иди. Ех, че време не се отваря. Пак ще се къпи човешки под майката земя. Сполай ли жетварки, сполай ли? Ялче Господ ще стане. Тежка жътва беше. Бурни ветрове, силни бури бяха, порой дъждови валяха, дълбоки води, реки текоха и много молитви се изрекоха. Господ чу молбата ми, опази ли житото, гласи до гривата да моля, глас беден стана. Много жътво шънахме чурбаджи. Много снопи вързахме. Ши напълниш камбарите. Роди се на път и под път и на бял камък. Гласовете едри като лъжици, зарата като дрек. Да са пълни хамбари с жито. Лява ръка зимница,
дясна ръка Летица. Виж каква хубава брада сме ти направили, чорбаджи. Да види цяло село, че чорбаджи Станчо първи свърши жълтвата, мъжа на най-едрото жито. Ама я запази до Симеонов ден. Урни брадата, смеси с новото семе. Освети го в църквата за още по-голям берекет. Ама скъпо ще ти излезе, чорбаджи. Не са председатели, чорбаджи Станчо първи има. Колко причина това? Миналата година бяха 20, тази година са 30. Миналата година 20 гроша ви дам. Тази година 30 гроша ви дам. Виждай ти запад. Аз мисля да валяга на нивата, ама къде да влезете завършили? Аз тягайте се и искам с песен да влезете в село. Цяло село да види, чорбаджи Станчо първи е жена. Помазвайте, че чорбаджиха сигурно изтъкнува с опрата. Сила сте главни. Само като видите, че има съобщение за събрание, да, пак заповядайте. Благодаря.